Скъпи ломчани, заставам пред вас като кандидат за кмет на Лом. Заставам пред вас, защото ме познавате и знаете, че винаги казвам това, което мисля, и правя това, което съм казала. Заставам пред вас, за да повярвате и вие, че има надежда, защото ме познавате. Заедно можем да върнем доверието в фигурата на кмета. Всички ние, които сме родени, израснали и живеем в Лом, знаем колко много проблеми има нашият прекрасен град. Давам си сметка, че тези проблеми няма да се решат сами, но те няма да се решат и ако стоим безучастно на страна, казвайки си няма начин. От дългогодишния си опит като мениджър, знам, че единственият път за справяне с многобройните задачи са ежедневните усилия на един сплотен екип, воден от лидер с амбиция и визия за успех. Точно това искам да ви предложа. Да изберем нашите лидери, които да започнат да решават проблемите на града. Ние сме Дунавски град. Ние сме част от едно елитно семейство на аристократични градове в Европа. В Лом е най-старото пристанище по българското крайбрежие на река Дунав. Ние можем и трябва да бъдем част от тази Европа. Европа на развитие, на бизнес, на инвестиции. Аз съм готова да го направя и да се посветя на това, защото вярвам, че можем заедно да тръгнем напред. Защото ме познавате, защото обичам Лом.